Белодробната болница във Варна отново е с огромни финансови задължения. Парите, отпускани от държавата за лечение на туберкулозно болните, са крайно недостатъчно, като медиците не са получавали възнаграждения месеци наред. Според ръководството на болницата, в зависимост от броя на пациентите, годишните разходи до края на миналата година са били около 600 000 лева. От тях държавата е предоставила малко над половината. Болницата няма други възможности за финансиране, затова години наред получаваше средства и от община Варна. За 2021 година обаче такива са отказани. Положението стана нетърпимо. 6-7 заплати за миналата година. Дължим в момента 65 000 лева на енергото. За 2-3 месеца само с качването на цените. Знаете каква е обстановката. Заради дългогодишните проблеми, персоналът на болницата, който в момента е от 25 души, се състои почти изцяло от пенсионирани медици, но и те едва ми издържат. Заплати са изплатени миналата година до април месец. От април до ноември нямаме заплати. Декември и януари са изплатени от субсидии от Министерството. Декември и януари. От тогава нямаме заплати. Ние получаваме няколко човека заплата цяла, не искаме аванс, а те, с които получават аванс, им се подхвърлят по 100-200-300 лева. Аз съм 11-та година тук, нито един месец не сме получили по това време нормално редовна заплата. 3-4-5 месеца до година и до 13 месеца. Средният годишен брой на приеманите туберкулозно болни от цяла Североизточна България е около 60-80 души, а лечението продължава 2 месеца при строго определен режим. От ръководството на болницата посочиха, че са предлагали различни варианти, за да може заведението да продължи да изпълнява функциите си, но до момента няма резултати. Според тях, последните представени идеи за закриването на болницата и прехвърлянето на болните от туберкулоза за лечение в Бургас създава риск както за пациентите, така и за здравето на хиляди други жители на Североизточна България.